събитията на деня са нечувани. Докато реки и потоци заливат предпазните ограждения, хиляди хора са все още без електричество в резултат на ужасни торнада. Току-що 3 торнада се оформиха на юг от града. А сега земята се върти и тресе. Мисля, че става земетресение. Никога до сега не съм виждала такова ужасно време. Съветвам ви да потърсите убежище незабавно. Виж, мамо, ето го Исус! Книгите на библейските пророчества са били винаги убити в таинственост. Древни текстове, загадъчни цифри, символични образи изобразяват грандиозни и страховити апокалиптични събития, които скоро ще се случат. Възможно ли е наистина да разберем какво означават тези събития? Какво е белегът на звяра? Дали, както някои казват, компютърен чип имплантиран под кожата, или нещо по-коварно? Ами Антихриста? Появил ли се вече този коварен враг на Бога? Или все още чака в сенките? Ще бъде ли последната криза на Земята задвижена от някакъв терористичен акт? Ще станем ли свидетели на войната Армагедон и последните 7 язви? Какво трябва да знаем, за да не бъдем оставени, когато Господ се завърне? Ще разпознаем ли последните дни? И ще знаем ли какво да очакваме? Това, което сте на път да преживеете, ще разкрие какво Библията наистина казва за последните събития на планетата Земя. Присъединете се към мен, за да открием заедно удивителните факти за последните събития на библейските пророчества. Последните събития на библейските пророчества. А ти, Данаиле, затвори думите и запечатай книгата до края на времето, когато мнозина ще изследват и знанието за нея ще се умножат. Краят на света ще настъпи някога и ако да, кога? Това е един от най-важните и загадъчни въпроси на всички времена. Библейският пророк Даниил ясно предсказа, че точно преди краят на света ще станем свидетели на драматично увеличение на знанието. Това случило ли се вече? Помислете, например, колко много са се променили средствата за транспорт в наше време. В продължение на 60 столетия човек е можел да пътува най-много с бързината на кон. А сега пътувания, които отнемаха месеци, се извършват за минути. Само за едно поколение компютърната революция предизвика поразяващи ума промени, които нашите предшественици никога дори не биха си представили. Но дори още по-акуратно тълкование на този стих е, че знанието относно пророческите книги също ще се увеличи. И както беше предсказано, това също вече се е случило. Но написаното от Даниил не е единственото в Библията, което говори за събитията на последното време. Какво друго знание може да е скрито в древните текстове на писанията? И ще чуете за войни и военни слухове, но внимавайте да не се смущавате,
понеже тия неща трябва да станат, но това още не е свършекът. И на разни места ще има глад и трусове, но всичко това ще бъде само начало на страдание. Човек може бързо да погледне около глобуса и да види, че природните и политически сили са превърнали съвременния свят във все по-опасно място за живот. Помислете за това. Само през последните 100 години светът претърпя 2 световни войни и многобройни други конфликти, без да споменавам възникването на международния тероризъм. Добавете към това забележителното увеличение на смъртоносни природни катаклизми като земетресения, пожари, наводнения, торнада, убийствени бури и странен климат, които продължават да опустошават планетата Земя. Апостол Йоан предсказа, че друг знак на последното време ще бъде способността на човека да унищожи Земята. В Откровението на Йоан, 11 глава, 18 стих, той казва, че ще дойде време, когато Бог ще унищожи онези, които унищожават Земята. Ясно е, че това пророчество също се е изпълнило точно. В продължение на векове човек е можел най-много да изстрелва пламтящи стрели или уредени гюлета по враговете си. Но днес ние притежаваме опустошителни оръжия, които могат бързо да изтребят всякакъв живот на Земята. Всъщност, Исус дори предсказа, че ако неговото пришествие се забави, нито една плът не би оцеляла. Христос предупреди, че ще трябва да се сблъскаме с всички тези опасности, но те ще бъдат само началото на края. Възможно ли човечеството да направи нещо, което ще задвижи последните събития на Земята? А това да знаеш, че в последните дни ще настанат усилни времена, защото човеците ще бъдат себелюбиви, сребролюбиви, надменни, горделиви, хулители, непокорни на родителите, неблагодарни, нечестиви, без семейна обич, непримирими, клеветници, невъздържани, свирепи, неприятели на доброто. Никой, който е живял през последните няколко десетилетия, не може да отрече постоянният и ужасяващ опадък на съвременното общество. Всяко следващо поколение продължава да променя идеите за приемливо поведение. В резултат на това, всяко следващо поколение е ръководено от все по-долни морални стандарти от предишното. И за съжаление, изглежда сякаш тази срамна тенденция няма край. В дните на Ной, хроническо морално падение доведе до всеобщо унищожение чрез потоп, а по времето на Лот, Содом и Гомор бяха унищожени чрез огън от небето поради тяхната извратена нечестивост. Също така, както стана в Лотовите дни, ядяха, пиеха, съдяха и градяха, а в деня, когато Лот излезе от Содом, огън и сяра наваляха от небето и ги погубиха всички. Подобно на това ще бъде и в деня, когато човешки син се появи. Възможно ли е и в наши дни необузданата неморалност и перверзии да предизвикат още веднъж идването на присъда от небето? Заедно с моралното падение, Библията предупреждава, че в последните дни ще има драматично увеличение на окултните практики и спиритизма. А духът изрично казва, че в последните времена някои ще отстъпят от вярата и ще слушат измамителни духове и бесовски учения. Практиката на общуване с мъртвите, строго забранена от писанията, бързо става приемлива дори и в съвременните църкви. Телевизионни програми и филми, представящи магьосничество и окултизъм, са станали изключително популярни, особено между младите хора. Въпреки този необуздан спиритизъм и неморалност, Библията учи, че където грехът изобилства, благодата изобилства дори повече. И така, един вълнуващ тунел от светлина в последните дни е Исусовото обещание, че точно преди неговото завръщане Евангелието ще достигне до целия свят. И това благовестие на царството ще бъде проповядвано по целият свят за свидетелство на всичките народи и тогава ще дойде свършекът. Проповядването на Евангелието по 4-те краища на земята, което доскоро изглеждаше невъзможно, бързо става реалност. Чрез мисионери, книги, касети, сателитни предавания и интернет, евангелското дело бързо набира скорост по целия свят.
Вестта за спасение никога не е била толкова широко проповядвана, колкото е днес. Библията разкрива, че ние очевидно живеем в последните дни на земната история. Увеличението на знанието, всеобщата нестабилност, моралният упадък и експлозивният интерес към окултното свидетелстват, че краят е близо. Последните знаци бързо се изпълняват. Но има нещо повече. Библията също предупреждава, че воюващите сили на доброто и злото ще доведат накрая света до войната Армагедон. В близкото бъдеще някаква неизвестна криза ще тласне цялата планета в най-ужасяващите събития, които светът някога е видял. Защото тогава ще има голяма скръб, не бивало от началото на света до сега и каквато не ще има вече. Каква катастрофа ще задейства тази последна криза и кога ще се случи? Възможно ли да е някакъв терористичен акт, някакъв международен икономически крах, или може би дори земетресение, астероид или друго унищожително явление? Може би някаква химическа катастрофа или биологическа зараза? Може би дори и комбинация от тези катаклизми? Но макар че Библията не разкрива точните критически събития, тя разкрива драматичните сцени, които следват. В следващата ни част ще научите повече за тези удивителни последни събития. Шокиращи събития, за които дори и повечето християни не са готови.